А така като ни... Тими. Може. Да, обаче консервата е така, като се отдалеча на гъла. Да. Не е по-малка от Сара. Сара е по-малка от нея. Тя да ти каже, като се поохрани и 10 на кила ще заформи. Да, не е чак толкова маничка. Не знам с... Не, аз имам в предвид, че като тя както Биги. Аз Биги я мислих доста по-ниска, като лежеше. Нали, въпросът е такова. Като се изправи, впечатлението е съвсем... Кой ръмжи? На къде ръмжи? Ясно.